Дами и господа, този поздрав е специално направен за Христина. Този поздрав е специално направен за Христина. За рожденичката Христина, Керела, 20 години, обич голяма. От мъжа ти Тодор, от душа ви се желае. За най-добрата жена, любовта да ви трае. Честит рожден ден, най-красивата жена до мен. Хайде мъж ти и Тодор са тука, пращат обич голяма, без той е човека. Да сте двама завинаги заедно, ръка в ръка в щастие сплетено. Живота пред вас да сияе, любовта ви все да расте, да не гасне, не гасне. Всяка майка Христи и Тодор не ражда. Те са хората, които да ги събаря. Айде Христино, Авгесто, Рогеста и Тодоре, днес е щастлив ден. Жена ти има рожден ден, на 20 години е. Да сте живи и здрави. Всяка майка Христина и Тодор не ражда. Те са най-красивата двойка. Тодор е човека, айде Тодоре. Ти ромни, Авгести, сила, рожден ден права. Христина да ни жива и здрава. Айде да се чуе от Казанлък до Селеминово. Поздрави за Христина, да сте все така заедно. От мъжа ти Тодор, да не ви раздели никой. Любовта ви да остане силна, такъв е животът, с обич се гради, а на живо всички да видят. Айде Христино, Авгесто, Роге, айде Тодоре, ти ромня, сасате вестете овен. Поздрави за Христина, да сте живи и здрави. О, любов голяма, да не свършва в годините, да тичат към вас все добрини, щастието при вас да пристига. Елате напред, Христина и любовта да ви покаже живота как се побеждава. Поздрави за Христина, Това е от нас обич бъдете живи и здрави. и завинаги заедно. Двама влюбени